Здравейте, аз съм Моника Карачанова. Вече е изтъркано да ви кажа, че това е любимият ми апартамент, но той отново е такъв и аз няма как да се изразя по друг начин. Първо благодаря на клиентите си, които ми се доверяват за трети път, както и на всички, които ми помогнаха да материализирам своите виждания за естетика и практичност. Този апартамент ми е любим, защото ме кара да се чувствам щастлива от крайния резултат и да не искам да си тръгна заради мекотата на цветовете му. Винаги съм твърдяла, че за мен моята работа е кауза. Трябва да е обвързана с някаква по-дълбока идея от комерциалното подреждане на скъпи мебели. Случвало се да откажа проект на хора, които разполагат с много средства, с които можем да направим чудеса, с италианските материали, с текстили, да си докараме камилско мляко, ако ни трябва. И нито веднъж не ми се е случило да откажа на хора, които разполагат с тесни пространства и ограничен бюджет. Тъй като смятам, че първото е много лесно, но да опиташ да не правиш компромис с качеството, докато не разполагаш със средства, да измислиш как на една малка квадратура да се побере всичко необходимо за пълноценен начин на живот, не лишен от техника, сушилня, миялна, както и достатъчно пространство за съхранение на хилядите неща, които всички притежаваме, е трудно. Апартаментът, който виждате, е направен с цел отдаване под наем. Съответно, е с основната идея да се вземе добър наем. За да не се ограбва въздуха или нейните метри на кухнята, аз взех решение да отстраня стената, която разделяше коридора и хола. Това е мое често вземано решение, без притеснението, че на практика вече не разполагаме с коридор, тъй като дълго разсъждавам върху този въпрос и все още не мога да разбера защо хората толкова много държат на него. Влизайки от входната врата, ни посреща голям гардероб, в който можем да оставим връхните си дрехи, да седнем удобно, да се събуем и да приберем 60 чифта, забележете, 60 чифта обувки. Имаме 10 рафта, които побират по 6 чифта обувки. Нали знаете това колко е важно за мен? Място за пантофите също е определено. Излишно е да подчертавам, че няма загуба на пространство и мебелите, които сме изработили по точни размери, стигат плътно до тавана. Влизайки в хола, продължаваме да сме прегърнати от бежовите тонове, златистите детайли и топлината на капучиното. Удачен вариант за маса в хол с малка квадратура като този е кръглата маса, защото можем да я позиционираме където преценим, без тя да изглежда нелепо. Кухнята разполага с вграден хладилник, фурна, микровълнова печка, колкото и да не я харесвам. Един апартамент за отдаване под наем трябва да бъде универсален, а има хора, които все още я използват. Миялна машина. Плотът в кухнята не е стандартния избор на термоплот, защото според мен той не е устойчив и ще се наложи да бъде подменен прекалено скоро. Държа да отбележа, че ако не бяхме отстранили стената към коридора, тази кухня щеше да е дълга до тук и щеше да има работен плот не повече от 60 см, като в никакъв случай нямаше да имаме място нито за миялна машина, нито за микровълнова, а за шкафове за съхранение изобщо няма да говорим. Не си помисляйте, че тази красива витрина тук е загубено пространство. Всъщност, с нея съм декорирала куминото тяло, заради което така или иначе нямаше как да имаме дълбочина повече от тази. TV модула разполага също с немалко място за съхранение, като съм се опитала да е максимално минималистичен. Спалнята е продължение на атмосферата, създадена от хола и кухнята, и ви посреща с една тоалетка, без която никоя дама не може. Оставили сме рафтове без врати с идеята както да пестим, така и да оставим място за декорация, козметика от първа необходимост и някоя друга красива дамска чанта, която не заслужава да се захлупи с врата. Гардеробът, както винаги, разполага с място за бельо, лост за закачалки, рафтове, задължително място за кош за пране, което пак дебело подчертавам, няма място в банята, в коридора, зад вратата. За да не пречи на осветителното тяло в дъното, не поставяме мебелна вратичка и се надяваме някой ден тук, освен декорации, да заживеят и много книги. Това е един скрит шкаф, който всеки може да използва както прецени. Мокрото помещение съм решила отново в топлите тонове.
Двустайният апартамент винаги страда от липса на шкафове, заради което аз не затворих въздуха над структурата с гипсокартон, а монтирах шкафове, които да служат за съхранението на козметика, препарати, тоалетна хартия и каквото още преценят бъдещите наематели. С цел минимално наличие на фуги в банята съм избрала широк форматен гранитогрес. Белите смесители и аксесуарите за баня ни гарантират, че варовика по тях няма да ги направи за изхвърляне заради лоша хигиена още на първата година. В тях има далеч повече живот, отколкото в иноксовите. Всички стени са завършени с тапети, тъй като те ми осигуряват възможността да подменя само една дължина от тях за точно 15 минути, когато се създаде нарушение, което няма как да не се случи, защото това не е музей, тук ще живеят хора. Подмяната на тапет от своя страна е много чист ремонт, което е важно, когато искаме да се върнем на имотния пазар. Имотът разполага с перално помещение, в което предстои да бъде поместена и сушилня съвсем скоро. Заложила съм предимно на осветление с LED ленти. Ако можех да променя нещо в този апартамент, първо бих променила позициите на климатичните тела, които до известна степен развалят интериора, но ги оставихме там, за да не натоварим финансово проекта. Меката мебел, масите и всички декорации са закупени от масовите магазини. Осветителните тела, ключовете, контактите и всички аксесуари са с Gold Finish, защото прекаленият минимализъм по моят вкус е лишен от страст. Живейте страстно!